Атанас Яранов, 1940-1988 година. Човек с куче, 1977 година. Маслени бои върху платно, 130 см на 99 см. Обща информация за художника. Атанас Яранов е български художник, живописец. Той е сред най-ярките имена в новата арт-история на България. Заедно с Генко Генков, Иван Вукадинов, Димитър Казаков създават едно от най-силните поколения в нашата живопис. Баща е на живописците Димитър Яранов и Ива Яранова. Атанас Димитров Яранов е роден на 13 юли 1940 г. в София. Починал е на 14 август 1988 г. в София. През 1965 г. завършва декоративно-монументална живопис в Висш институт за изобразителни изкуства Николай Павлович. Днес Национална художествена академия при професор Георги Богданов. Работи в областта на фигуралната композиция, портрета, кавалетната и монументалната живопис, мозайка с графито. Първото му участие в колективна изложба е в София през 1965 година. Прави самостоятелни изложби в София през 1975 година, Пловдив 1971 година, Варшава 1973 година, Братислава 1974 година, Варна 1978 година. Носител е на следните награди. Награда от Втората национална младежка изложба в София 1978 година, награда от Третата национална младежка изложба в София 1979 година, награда от Третото триенале на реалистичната живопис в София 1979 година, награда Илия Петров на Съюз на българските художници за монументално-декоративна живопис, награда на Съюза на българските художници на името на Владимир Димитров Майстора 1982 година, награда за живопис Захари Зограф 1985 година. Негови творби се намират в Националната художествена галерия, Софийска градска художествена галерия, Художествена галерия професор Теофан Сокеров, Ловеч, художествени галерии в страната и в частни колекции у нас и в чужбина. Основни теми за Яранов са раждането и смъртта, скръбта и страданието, смирението и покаянието. В ранното си творчество отразява патриархалния бит и колективната общност, която дава опора на човека. По-късното му творчество, отношението на Яранов към темата се променя. Ритуалните сцени на колективно-родовото съзнание са представени като проекция на съвременността и имат екзистенциални измерения. Творчеството на Яранов е експресивно и има подчертано индивидуален стил, както и философски обобщения. Обща информация за произведението. Картината «Човек с куче» е рисувана през 1977 година. На нея е изобразен портрет на мъж, седнал върху палтото си на поляна, който храни куче с дясната си ръка, а кучето, за да се храни, се е надвесило над ръцете на мъжа. Каишката му е свободно паднала на земята. Тялото на човека е в полупрофил наляво, а на кучето в полупрофил надясно. Картината е изработена с маслени бои върху платно с размери 99 на 130 см. Изображението пред вас е изработено на специална микрокапсулна хартия. Описание. Поставете ръце върху релефното изображение и опознайте общата му форма. Горе в дясната страна е косата на човека, който леко е наклонил глава към дясното си рамо, след това е лицето му, под него продължава торса. Ръцете са изнесени напред, като дясната е под лявата, давайки на кучето да яде. Хоризонталната линия между четирите крака на кучето и човека и линията отдясно на седалищната част на мъжа изобразяват края на възвишението, на което те седат. Надолу отдясно е левият му крак, който е свит в коляното и завършва с обувка. Отляво е десния му крак, който е изпънат в коляното и също завършва с обувка. Под краката му е тъмното палто, върху което той седи.
Отляво и отдясно на човека двете черти, които минават на височината на торса му, изобразяват планините на хоризонта. Отляво се намира тялото на кучето, което е изправено на четирите си крака и е наведено към ръцете на мъжа. Опашката му е най-отляво и сочи надолу, а отдясно на врата му виси неговия повод, който минава пред левия и зад десния преден крак и свободно се влачи по земята. Долу отляво на обувките на човека и предния десен крак на кучето са изобразени сенките, образувани от слънчевата светлина върху земята. Изследвайте отново цялото изображение и се опитайте да си представите целостта му. Портрет на седнал мъж на поляна върху палтото си, който храни от ръцете си средно голямо черно куче.